През 2018 година община Казанлък ще избира 50-та юбилейна царица Роза на 18 май, с което започват 115-те празници в долината на Розите и Тракийските царе. В програмата на празниците са включени традиционните ритуали розобер и розоварене в розовите градини на долината, детско шоу «Принцеси на розата», спектакъл по коронясване на царица Роза 2018 година, пишно празнично шествие до площад Севтополис начело с царица Роза. Сред новите елементи, на които многобройните посетители ще могат да се насладят, са и възможност за спомен с фотографиране в традиционен народен костюм. За първи път гостите на празника ще имат възможност и да преживеят емоцията на фолклорно празнично шествие и да отнесат свой спомен от красотата на Казанлък с обща снимка с царица Роза. Всички локации, на които ще се провеждат празничните мероприятия, са емблематични места за града, наситени с празничния дух и традициите на долината. Община Казанлък напомня на своите гости, че част от мероприятията са платени, а на нейния официален сайт са обявени и ценовата листа и условията за резервации. Продажбата на билети се извършва и в културно-информационния център на улица Искра номер 4 в града. Билети за розоберите ще могат да бъдат закупувани на място минути преди началото на самия ритуал.